добрината, тя поражда след себе си добро. Човек трябва да помага лично и персонално на някой. А ние всички искаме да имаме по-добра съдба. Лично да се срещнеш с хора, които наистина имат нужда от помощ. Това е, че виждаш веднага резултат. Защото във всеки един от нас дреме герой. Героите са навсякъде. Аз обичам да помагам на хората, които имат нужда. Коледа е любимият ми празник и искам повече хора да могат да го усетят така, както го усещам аз. Подкрепете Holiday Heroes и покажете своята любов в действие. Изпратете SMS с текст DMS герои на 17 777.